Атака на Левски, която преминава през Марсиньо и след това от ляво центриране. Греда, първа опасност за Левски още в началото. Желание в действията на Присо, което в повечето случаи. Сега първи опасност за отбора на ЦСКА. Атаката на Левски. Мюлдер. Много тежък удар на Мюлдер. За трети път е надигран в ситуация 1-1 с Антон Карачанаков. Нюаджи, една минута добавено време на първото по време вече тече. Сега нарушение на Бандаловски. Бутна след това футболист в синьо. Йорданов, той падна като покосен. За него завършва. Бандаловски сега тормози синьото отбрана. Центрира топката в наказателното поле на Левски. След това играе и с глава. Там грешка. Нюаджи играе с топката и открива резултата. Нюаджи открива резултата в 46-та минута. След като се възползва от една детинска грешка в отбраната на Левски. Ето още веднъж какво се случи. Бандаловски прати топката. Ето тук Нюаджи първият път бе оставен зад гърба от Ели и стреля, спаси Илиев. След това стига до Присо. Празно пространство пред Присо. Влиза в наказателното поле. И малко остана само на Нюаджи да направи резултата 2-0. Закъсня Бандаловски. Йорданов успя да центрира в наказателното поле, но Марсиньо не овладява топката. Бързи, много опасни атаки. На 3 пъти се случи. Ето и сега. 3 на 1. Няма засада. Присо. Присо сам влиза в наказателното поле. Присо! Този път сгреши Присо. Този път се забави и сгреши. Гаджев центрира. Това е най-чистото положение за Левски. Какво става там? Няма кой да вкара топката във вратата. Имаше и засада според мен, или? Да ви топка в момента на подаването. Тук няма засада. Засадата беше дигната на Жуал Силва. И точно малко след като са изтекли 3 минути, Станислав Тодоров слага край на 130-то дерби между ЦСКА и Левски. Армейците успяха да го спечелят с 1-0.